Здрасти! Как я караш днес? Така като те гледам, май страдаш от стрес. Приличаш ми на най-обикновен общ работник, облечен във възможно най-мръсния скъсан потник. Надул си чалгата като първопитен. Сколко завърши училище, доста съм любопитен. По погледа ти разбирам, че съм ти безличен, но в твърденията си ще бъда категоричен. Жена ти тя мрази и иска развод. От тази музика главата ти е станала компот. И да не изпаднеш в шок, когато ти светни кружката и те удари ток. Имаш проблеми с алкохол, това не е за похвала. Щом детето ти с бутилкаркия те сравнява. Като цяло това е проблема на нашата държава. Културата вечно на последно място остава. Слушай рап, спаси салфетка и освободи ума си от тази клетка. Музиката не е само за забава, мейнстрим рапърите за мен са плява. Слушай рап, спаси салфетка и освободи ума си от тази клетка. Музиката не е само за забава, мейнстрим рапърите за мен са плява. Ето я и кварталната курва, която се мисли за много културна. Миналата и нощ беше доста бурна, а съседката от долния етаж направо лудна. По дяволите, затвори си краката, това ли е начинът да си изкараш заплата? Дъщеря ти следва твоите стъпки, с нощните спомени от алкохола са мътни. Тя те има за пример и ми се струва, че скоро ще хване трипер. Научи я как да се държи като дама и когато е слабиме да бъде такава. Може и да успееш живота, ако се слушаш тези съвети и спреш да взимаш амфети. Пожелавам ти всичко най-добро за напред, защото тук свършвам моя куплет. Слушай рап, спаси салфетка и освободи ума си от тази клетка. Музиката не е само за забава, мейнстрим рапърите за мен са плява. Слушай рап, спаси салфетка и освободи ума си от тази клетка. Музиката не е само за забава, мейнстрим рапърите за мен са плява.